Здравейте! Искам да ви покажа един начин да спестите малко пари от семейния бюджет, за да вдъхнете живот на някои уморени коне. Уморените коне не ги убиват, нали? Така, идеята ми е да ви покажа как може лесно и просто да се захраните вашия най-близък приятел с един източник на неизчерпаема енергия. За съжаление, нещата, с които се захранват тези малки приятели, а така наречените батерии, свършат много бързо, а понякога свършат и в много неудобен момент. Ето защо моята идея е да ви покажа как може да захраните вашия приятел с нещо, което ще ви осигури дълго време удоволствие. Имам предвид захранване с адаптер. Ето имаме един инструмент, който отдавна е загубил своите батерии, но виждаме тук едни жици да стърчат. И вземаме източник на напрежение за проба и закачаме, да речем, тук и тук. Доста му идва напрежението. Така, преди да продължим, да вметна, че много е важно какво напрежение подаваме. Да не би някой да се изкуши и да включи този малък приятел към Националната електрическа компания. Мога да ви покажа и какъв е ефектът горе-долу, преди да изгори самия инструмент. Ето сега ще превключа. О! Ужас! Така, ще превключа и ще подам напрежение. Ужас! Ужас! Не откачаме веднага. Това не трябва да правите вкъщи. Така, значи каква е идеята? Вземаме някакъв адаптер от стар GSM. Ето такъв, например, който в изхода си дава съответно, да речем, 5 волта. Режем му края, който влиза в телефона. Заголваме двете крайчета, които остават. Ето, двете крайчета. Така, заголваме ги. И ги закачаме към жичките, които идват от вашия малък приятел. Ето едната жичка. Само остава да намерим къде сме замотали другата жичка. Нещо не може да открием, няма значение. Ето и другата жица. И ги подаваме към жичките от вибратора ви. Или по-скоро ги захващаме към там, където са изводите на батерията. Така. Включваме адаптера. Контакта. Оп, грешка. Вашия малък приятел работи много чудесно. Така. Ето, съвсем елементарно, мога да ви покажа и друг модел. Ето, не знам дали няма да му дойде много напрежението и да полудее някъде във вас, как се казва, но в края на краищата вие се преценявате. Ето, захранваме го. О! Ужас!
Явно на този му е много напрежението. Та така, последно, уточняваме. Закачаме се на изводите на батерията с две крокодилки или две жички. Напрежението как ще поведете в повечето случаи няма съществено значение. Ето ще го подам наобратно. Тук и тук. Да, много хубаво е това напрежение. Така, как ще поведете напрежението няма значение, просто закачате двете жички там, където ви са закачени батерийките. И с това получавате един дълготраен живот на вашия приятел. От мен беше това.